Долина живот водиш ти сърцето ми. Тях отива дори морето. Виждам любовта му как гори в очите ти. Запалено от небето. Той е нежен и прекрасен, удушава, кротък и смирен, наш Спасител, изкупител. Той е Господ, Той е Бог, Господар, Творец, Създател Той, веднага теб и мен, Той Бог ти понесе. Нека любовта му да гори така в мен, че този огън и в тебе да пламне. Той е нежен и прекрасен, удушава, кротък и смирен, наш Спасител, изкупител. Той е Господ, Той е Бог, Той е нежен и прекрасен, удушава, кротък и смирен, наш Спасител, изкупител. Той е Господ, Той е Бог. И така, много хубава песен за нашия Господ, който е наш Спасител. Слава да бъде на Неговото име. Той даде живота си за цялото човечество, за целият човешки род, за да може да бъде спасен. Както виждате, моето студио тук е най-обикновено моята стая, където живея. Тук фактически правя тия песни и някои малки темички така, по някои важни актуални въпроси от Словото Божие, така оформям. Така че за този път съм приготвил една тема за подкупничеството. Да видим, че то е един от големите грехове, които хората допускат в своя живот. И за тая цел нека да видим в Лука 8 глава 43 стих какво се казва там, какво е записано. И това е следното. И една жена, която имаше кръвотечение от 20 години и беше похарчила по лекари целия си имот, без да може да излекува някой. Виждаме, че при Исус дойде една жена, която търсеше изцеление и навсякъде беше обиколила лекари, дава си парите, даже тук се казва целия имот похарчила, защото човек дава всичко за здравето си, само и само да оздравее. И тя дава всичките си пари по лекари, без да може да получи изцеление. Но когато чула отзивите за Исуса, че Той изцелява болни и немощни, тя го срещнала един път така на един мегдан, където бил събран много народ и който слушал неговата проповед. И всички се въртели около Господ Исус Христос, били го заобиколили. И тя си казала, ако се допра до дрехата на този праведник, аз ще изцелея. Получила се една вяра в нея, че този човек, който стои там, който народа го слушал, той е праведен, той е човек от Бога и тя била сигурна, че ще изцелее. И затова се промъква и се допрела до дрехата му. И този час оздравява. Слава на Бога, виждаме Господ е силен, от Него само едно допиране до Неговата дреха и дава изцеление. Но нека се спреме тук за нещо друго. Тази жена изхарчила много пари по лекари. Днеска
днеска много пари се дават на лекари за лекуване. Като хората имат уверение, че като дадат така повече пари под масата, нали, на лекара, той ще се вземе по-сериозно, нали, за техното здраве, за да бъдат излекувани. Обаче дали това е така? Дават се също така много пари, за да влезеш да следваш на професори, на преподаватели, за да може, примерно, твоят син и дъщеря да влезе да следва в университет. Защото няма тия сили да покаже така на изпитите, да покаже висок успех, за да може да влезе. Затова си подпомагат хората с пари и дават на там преподаватели, доценти и други такива висшестоящи в университетите. Също така се дават много пари на директори, за да почнеш някоя хубава работа, която е по твоето желание. Защото иначе няма начин. Има други, които ще изпреварят или са по-добри от тебе. Ти трябва да направиш нещо, за да можеш да фактически да си осигуриш тази работа, която желаеш. И даваш пари на работодателя или на директора, на който да е. Дават се много пари под формата на рушвети, за да се изпълнят наши желания и мечти. Обаче дали това според Бога е правилно и дали трябва да го правим? Това обаче си има своята цена пред Бога. Бог казва, за тези действия, както този, който приема рушвета и който го дава, също носи отговорност или извършва грях. Защото този, който го дава, извършва грях, а също така подтиква към падение и този, който го приема. Следователно, ние подтикваме към гибел освен нас самите, но и този, който го приема. Носи се отговорност за това действие, значи към самите нас и към приемащия го. Ние носим отговорност пред Бога, но много хора не го така осъзнават и продължават да го вършат, нали, през целия си живот. Но да видим в Първо царе, 8 глава, 3 стих се казва, че Самуиловите синове не ходиха по неговите пътища. Вземаха подкупи и Бог ги наказа със смърт. Виждаме тук Бог веднага, моментално отговаря на техните действия. Наказва ги със смърт, защото те извършиха много подкупи, които, нали, хората идваха при тях с надежда те да разрешат някои спорове, но те гледаха може би на лице, нали, гледаха на по-височайшите така, по друг начин. По-обикновените хора ги подминаваха и не извършваха справедлив съд. Виждаме, че сребролюбието, подкупите и изкривяването на правосъдието водят до смърт. Те нямаха страх от Бога, затова постъпваха така. В днешния свят също няма страх от Бога и хората в нашето съвремие безчинстват и извършват злини. Извършват зли дела. Просто не се страхуват от Бога, като си мислят, че няма Бог или че Той не вижда. Нали? И това им се ослажда много, нали, фактически да приемат подкупи, да приемат подаръци, нали, за тези неща, защото сребролюбието ги води към тези неща. Но да видим така ли беше с техния баща, пророк Самуил, който беше Божий пророк в Израел, нали, и в него имаше страх от Бога. В първа книга на царете, 12 глава, 3, 4 и 5 стих, нека да видим какво пише там за този пророк, да видим какви дейности извършваше той като пророк. Какво върши пред Бога, имаше ли страх от Бога? Казахме 12 глава. Там 2, 3, 4 и 5 стих, нали? И сега, тук говори пророк Самуил. И сега, ето царят ви предвожда, а аз съм стар и белокос. И синовете ми са с вас. И животът ми от младостта ми до днес познат на всички вас.
Ето ме, свидетелствуйте против мене пред Господа и пред помазаника му. На кого съм взел вола? На кого съм взел осела? На кого съм онеправдал? Кого съм притеснил или от ръката на кого съм взел подкуп? За да заслепя очите си с него, за да ви върна взетото. Значи пророк Самуил тук казва, ето заставам. Той вече настава фактически неговия край. Той усеща това и отстъпва длъжността си вече. Той не може да упражнява, да бъде така учител на израелски народ, пророк, и казва, ето аз заставам пред вас и пред Бога и казвам, взел ли съм нещо от вас? На некой вола да съм взел, на некой осела, или магарето, онеправдал ли съм некой, притеснил ли съм некой? Кажете сега пред Бога. Той говори към обществото. А те отговориха, не си ни онеправдал, нито си ни притеснил, нито си взел нещо от ръката на някого. Той казва, свидетел ви е Господ, свидетел и неговия помазаник. Днес, че не намерихте нищо в ръката ми, и те отговориха, свидетел е. Виждате как постъпва честен и справедлив пророк Самуил. Той говори пред Господа, кажете дали съм нещо взел, дали съм ви онеправдал. Целият народ за свидетел и казва, не си ни оправдал, не си взел нищо от нас, ти си извършил твоята служба пред Бога точно както трябва. Ето такива трябва да бъдем фактически, за да можем един ден да застанем пред Господа така с открити чела. Хора, в които няма мъдрост, ще постъпят както пророк Самуил. В които има мъдрост, ще постъпят както пророк Самуил. Защото гнусната печалба от рушвети и подкупи ще им донесе временно удовлетворение. Но последствията са страшни. Словото Божие казва, че е хубаво човек да си остане сиромах, но с правда. Това е една тайна, която целият свят пренебрегва, защото в света няма мъдрост. Затова в Притчи Соломон казва, послушайте ме, чада мои, защото ви говоря истината. Той им говореше точно тези неща, важните в живота на човека неща. Да се пазят от подкупничество, да се пазят от кръстолюбие, да се пазят от подаръци, за да могат да бъдат угодни на Бога и да не споделят тази съдба на Самуиловите синове. Послушайте ме, казва, че дан мой, защото ви говоря истината. Харесват ли ни се подаръците и рушветите? Нека да се откажем от тях на време, защото миналото не може да се върне. Ето една мъдрост, записана в Псалом 15, стих 5. Нека да видим каква е тази мъдрост, какво е написано там. Значи, Псалом 15, стих 5. Който не дава парите си с лихва, който приема подкуп нито приема подкуп против невинния. Който прави това, няма да се поклати до века. Ето една тайна, която Господ ни казва. И ако искаме да не се поклатиме в нищо, трябва да се съобразиме с това. Който не дава парите си с лихва, нито приема подкуп против невинния. Всички тези неща, ако ние ги управляваме в нашия живот, няма нещо, което да ни поклати, както казва Словото Божие. Какво става с така? В книгата Йов 15.34, нека да видим там какво се казва, 15.34, се казва така. Защото дружината на нечестивите ще запустее и огън ще изгори шатрите на подкупничеството. Огън ще изгори шатрите на подкупничеството. Затова бягайте от подкупи и рушвети, нито давайте, нито приемайте. Висока е цената за тези противозаконни деяния. Тук, на тази земя, можем да минем метър, но при Бога не. Амин, брати и сестри.